Габриела Наплатанова от BTV съм. Господин министър, в какви параметри и в какъв мащаб ще бъде отклонението от досега гласувания проект за инвестиционен разход? Срокове на доставка, цена, оборудване? Какви ще бъдат параметрите на отклонение по отношение на цената? Не може да ви отговорим, тъй като, както виждате, аз многократно съм го казвал, от предложената цена от Съединените американски щати ние сме водили разговор тя да бъде коригирана. Вчера виждате изявлението на Белия дом, в което се казва, че тя ще бъде сведена до финансовите рамки, които българското правителство предлага. Но дали ще се наложи и ако се наложи, колко ще бъде отклонението, т.е. с колко лева ще бъде, милиона лева ще бъде отклонението, това на този етап никой не може да ви отговори преди да са приключили разговорите. Повярвайте ми, че ще бъдат информирани. Както видяхте, предложението е 4 министри да участват в преговорния процес. Правителството ще бъде информирано своевременно и от мен, и от министъра на външните работи, от министъра на финансите и от министъра на икономиката за всеки етап от водените преговори. Тогава може да говорим за ниво отклонение. Срока на доставка, вероятно, ще бъде по-голям от записания в актуализирания проект за инвестиционен разход 24 месеца. Това от сега е ясно. Въпрос е колко ще бъде това отклонение. Много е рано в момента да се каже какви биха били отклоненията в финансови параметри. Ако четеме така оптимистично вчерашното изявление на Белия дом, не би следвало да има такива, ако четеме оптимистично, казвам. Но за конкретни измерения може да говорим след като проведеме конкретните преговори, а те няма как да бъдат еднократни. Те ще бъдат на няколко етапа. Само понеже по пътна карта вече и в доклада ми ще признавате, че се отклоняваме от сроковете в България, да кажете тези преговори след гласуването от Народното събрание, колко време ще продължат и кога реално ще се знае какви параметри предлага САЩ и дали ще се стигне до договори? Колко време ще продължат? До договори. Не мога да ви кажа, защото още не са започнали. Може да се разберем още на първата среща. Може да се наложи да правим втори, трети срещи и така. Но ще ги проведем, няма да се бавиме. Идеята ни е до тази година да има сключен договор. Това не е идея. Ако не се получат тези преговори, ако условията, които ни се предложат, не са изгодни, ще бъдат докладвани на Министерски съвет. От тук нататък парламента си взема решението. Но не мисля, че... Тоест, това не открива възможност при неизгодни условия ние да продължим с някои от други страните. Затова подчертах няколко пъти на търтих. Преговорен процес. Преговори. На Радио К2 вице-премиер Каракачанов, може ли да отговорите, Министерски съвет подложен ли е на външен натиск за започване на преговори за закупуване на F-16, както твърдят от БСП, и те се хванаха за една конкретна дума от проекта на решение, който предлагате, отклоняване, и питат, ще се отклоните ли от законите, конституцията и правовия ред? Мен не ме е притискал никой. А и доколкото ме познавате, трудно може да ме притиска някой, почне да ме притиска, правя точно обратно. Разсъждавам съвсем прагматично. Буквално до 21 декември една част от обществото, както аз ги наричам измислените евроатлантици, казвам измислени, защото една част от тях завършиха съветски военни академии, сега ми се правят на големи натовци, ме критикуваха, че съм бил руския човек в правителството. Сега друга част от обществото каза, че съм бил американски човек. Аз го казах, ще го кажа ясно и категорично, ето тук в Министерството. Аз не съм нито руския, нито американския човек. Аз съм министър на отбраната и като такъв, и по убеждение, съм български националист. И защитавам българския национален интерес.